Абонирайте се за кухнята на Катамарана. Така ни помагате. Здравейте и добре дошли в кухнята на Катамарана. Днес ще направим едно предястие от франзела, рибатон, топено сирене, запечени на фурна. Какво всъщност ще представлява нашето предястие? Имаме франзела, както казахме, имаме подготвен сос, който представлява смес от различни подправки. Сега ще ви разкажа след малко и какви са те. Какво имаме още да направим? Сега трябва да си удържим франзелата. Франзелата, знаете, се реже наопаки, за да не се деформира. Обръщаме франзелата и режем необходимото ни количество. В нашия случай ние ще си удържим 5 или 6 ринга от франзелата, за да може да попълним съответно и тавата, която сме си приготвили. Направо да си я вземем, ще е по-лесно. Да си ги подредим направо в тавата, в която ще печем. Виждате, тя не е голяма и няма да се съберат много, но колкото толкова. Подреждаме си ги. Тук не търсиме толкова количество, колкото един прекрасен резултат. И смятам, че сме почти готови. Може би още една ще съберем. Така, сега. Нека да си преместим нещата, които ни пречат. Имаме нарязания хляб. Сега, трябва да го намажем. С какво ще го намажем? Всъщност направили сме си един, да го наречем сос, който е на основата на зехтин. Пушен червен пипер сладък и чесън. Сега, това трябва да се нанесе върху хляба. Нанасяме обилно с силиконова четка сместа върху хляба, подготвяме я за изпичане. И когато приключим с това, сме готови. Готови за фурната. И само 15 минути по-късно имаме извадени от фурната нашите брускетини, които сега ще сглобим. За да ги сглобим, какво ни е необходимо? Сега, първо, те са супер топли, така че ще действаме в отделна чиния. Взимаме едната от брускетините. Взимаме крема сиренето, което сме подготвили предварително. Идеята каква е? Сега ще намажем крема сиренето върху хляба, който вече е запечен. Слагаме подходящо количество, размазваме добре. След което трябва да си още малко, може би. След което трябва да стигнем до рибата. Сега с помощта на една допълнителна дъска за рязане трябва да си подготвим рибата. Рибата в случая е пушено филе от сьомга. Слагаме количество по желание. Цялото количество на рибата е 100-150 грама в зависимост от вашите желания и нужди. И сега малко от декорацията. С белачката ще свалим един много тънък филм от краставицата, който ще използваме за декорация. Ето, виждате, изключително тънък. Сега с помощта на клечка ще направим едно платно като на лодка. Пробиваме краставицата с формата на S, за да може да придобие формата на платно. След което слагаме върху брускетината.
Така, една е готова. И сега повтаряме същата процедура с останалите хлебчета. Споделете в коментарите как се е получило при вас това предястие. Можете да изпратите и снимки на нашата Facebook страница в кухнята на Катамаран. На здраве и да ви е вкусно! И не забравяйте да се абонирате!